Бачковската света обител е един от най-древните манастири в България и един от най-древните манастири по целия православен свят. Светата обител е носила името Петрицион, тъй като първите монашески общежития и първите поселници на това място са живяли в скалния масив над сегашния манастир и в превод Петрос значи камък или скала и по този повод светата обител е носила това древно име. Сега манастира е под покрова на Пречистата Богородица и винаги се свързва с името на Света Богородица. И когато говорим за Бачковски манастир, веднага пред нас изниква образа, благодатния и любим на всички ни образ на Света Богородица Бачковска, която е нашата покровителка и която привлича годишно хиляди и хиляди честни поклонници, за да се поклонят пред нейния чудотворен образ и да получат нейното благословение. Пречистата Богородица се моли на пребожествения си син и с майчините си молитви довежда до него изповедта, скърбите и радостите на всички пристъпващи към нейната чудотворна света икона. Друга велика светиня на светата ни обител е тялото, мощите на последния български патриарх от Второто българско царство, свети патриарх Евтимий Търновски. Тези две светини се смятат за най-великото ни достояние и оправдават очакванията и надеждите на всички, които пристъпват в молитва пред тези велики за целия православен род светини. В светата обител се съхраняват и много други свети мощи, събирани във времето на древните наши отци, събирани и в наше време, така че мощехранителницата, Параклиса всички светии, е още едно място за духовно поклонение. Тук се пази и частица от Светия кръст Господен, както и някои други реликви от Иерусалим, поставени отново в храма Всесветии, и много от нашите брати и сестри, честни поклонници на светата обител, пристъпват за благословение пред тях. За Бачковския манастир спокойно може да се каже, че това е лаврата на българска Тракия. Този велик манастир е основан в 11 век, като той е наследник на по-древни обители, които са основани още в 7-8 век. Мястото е осветено от молитвите на множеството подвижници и монаси и праведни души, които са се подвизавали на това място. Мястото е осветено от милионите поклонници, дошли до това място във времето. Мястото е осветено от тази обща молитва, която и в миналото, и днес, и вовеки ще се отправя към Всеподателя Бога, към Пречистата Богородица, към светите ангели и архангели и към Божиите праведници. Нека благодата на нашия Господ по молитвите на Света Богородица, на свети патриарх Евтимий и на всички светии да бъде с вас. Честито и благословено и за спасение да ви бъде поклонението във великата лавра на българска Тракия, Бачковската света обител, Успение Богородично. Хвали
Вече повече от 900 години в съборният храм на Бачковската света обител, посветен на Успението на Божията майка, Света Богородица, се пази и благоговейно почита чудотворният образ на Пречистата Богородица, умиление. Този велик благодатен образ е подарен от великият владетел Алексий I Комнин, който е първият ктитор на Бачковската света обител. Иконата е подарена в годината на освещаването на манастира, 1083. И от този момент до ден днешен тя благоговейно се пази тук. С настъпването на османските завоеватели по българските земи, този свещен образ е взет от братството на манастира и е занесен далеч в планината, за да бъде скрит и запазен невредим до ден днешен. Така братята на манастира укриват иконата, която по Божия милост и по изволението на Божията майка 300 години по-късно се открива на едно обикновено момче, което пасяло стадата на манастира и показва своето местопребиваване. Това става в началото на 17 век. Тогава братята на манастира тържествено отиват на това място, взимат благоговейно иконата и я пренасят тук в обителта. В спомен на този велик за историята на манастира момент, ние всяка година на втория ден на Възкресение, Светли понеделник, изнасяме тържествено този чудотворен образ до онова място, където е пребивавал толкова години и почетно възнасяме на това място молитвите си към Пречистата Богородица. За слава Божия и в днешно време Пречистият образ извършва чудеса. Всеки човек, който е дошъл с искрена обич и почит към Пречистата Богородица, получава утвърждение на своята просба и нейното майчино благословение. Друга, не по-малко значима светиня, съхранявана тук, в съборния храм на манастира, са мощите на последния български първоиерарх на Второто българско царство, светителя Евтимий патриарх Търновски. Последните си дни той прекарва тук, в сърдечна молитва пред образа на Сърцеведеца Христос и отправя своето благословение за всички онези българи, християни, които са били вече под властта на чуждоверците. По велика Божия милост в 1905 година отец архимандрит Паисий Пастирев по чуден начин открива неговите свети мироточиви мощи именно тук в дворите на Бачковската света обител. А по решение на Светия Синод на Българската православна църква от 22 октомври 2023 година светите мощи на светителя Евтимий Търновски са прославени и изложени тук в храма за поклонение на всички онези, които са дошли да попросят от него бащино благословение и утвърждаване на тяхната молитва. Това е храмът, посветен на всички светии, в който се съхраняват всички свети мощи, които манастира притежава, които е придобил от своето основаване до ден днешен.
В тази голяма мощехранителница са изложени за поклонение мощите на велики угодници, като майката на Пречистата Богородица света Анна, частица от мощите на света Марина, на свети Пантелеймон, на свети Николай Мирликийски, частица от светия животворящ Кръст Господен, частица от мощите на свети Кирик, частица от мощите на свети Стефан, архидиакон, първомъченик за Христовата вяра, частица от мощите на света Татяна, разбира се, частица от мощите на света Марта, сестрата на 4-дневния Лазар, голяма част от мощите от черепа на светия Яков Персийски, частица от мощите на светия Атанасий Александрийски, частица от мощите на светите великомъченици Теодор Стратилат и Теодор Тирон, частица от мощите на свети Трифон. Други велики светини са мощите на светлите равноапостолни царе Константин и Елена, заедно с частицата от животворящото дърво. Музея на манастира е създаден през 30-те години на миналия век, когато вече част от богослужебните предмети са били извадени от богослужебна употреба и са решили да направят музей, където да бъдат изложени и да бъде достъпно за посетителите, за вярващите да се запознаят с уменията на старите майстори, художници, а също така с богослужебното предназначение и с дарителското посвещение, защото доста от експонатите са всъщност поръчени и дарени от вярващи християни, поръчени на съответните майстори или художници, след това дарени на манастира за спасение на душите им или в памет на родителите им. Имаме различни неща, кръстови с интересна стара дърворезба, църковни утвари, колекция от хубави икони. Пред нас стои един от най-интересните експонати. Това е дарохранителница, съд, в който се съхранява едно причастие, което се пази вътре за спешни случаи, когато някому е потребно да бъде дадено. Дарохранителницата е от 1637 година. Знаем човека, който е направил, майстор Замфир. Тя е сребърна, с позлата, с клетъчен емайл, филигран, с полускъпоценни камъни украсено. Всъщност това е най-ценната и най-така висококачествено художествено изработена дарохранителница, съхранена на територията на България. То няма много подобни стари съхранени и тази е всъщност най-добре изпълнена. Това е първоначалният кръст от съборната църква на манастира, като смятаме, че това е кръст, който е бил подарен от основателя на манастира Григорий Бакуряни, великият севаст и доместик на западните войски на Византийската империя.
в края на 11 век, когато е основан манастир в 1083 година, и че той е стоял на купола на първата църква, построена от Григорий Бакоряни. За съжаление, тя не е запазена. На нейно място е настоящата църква, издигната в 1604 година, и кръста отново беше поставен на нейния купол, откъдето го преместихме в музея. Той е меден с стара оригинална позлата, а също така и с старогрузински надпис на крилата, виждате на кръста на раменете, който казва Зевай на грузински, преведено на български. Това е победа, или както често се споменава, Ника, победа на Исус Христос. Виждате, кръста е с закръглени краища. Това е възпроизвеждане на така наречения цъфтящ кръст, който в по-ранно време се изобразява на стенописи или пък както е тук в метал, и е символ на разцъфналото мъртво дърво, т.е. кръста, на който е бил разпънат Исус Христос, той е естествено мъртво дърво но той по-нататък става символ и даряващ живот. И това се възпроизвежда по този начин, като сякаш цветчета има на раменете на кръст. Това е една от старите икони в музея ни. Наскоро я реставрирахме, тя беше в не много добро състояние. Виждате, изпълнението е също така характерно за още средновековното християнско изкуство. В тази витрина са изложени част от находките, намерени от игумена на манастира Паисий Пастир в началото на 20 век, на 6 ноември 1905 година, при разкопки, които той прави пред западната порта на главната църква на манастира. И там са намерени костите на свети патриарх Евтимий с част от неговите одежди. И в случай точно пред нас е уловната плоча, на която е и надписа, говориш, че тук е погреба на патриарх Евтимий, 1404 година, както е там представено графично. И виждате и част от одеждите, които са запазени. Не всичките, защото за всички тук няма място да изложим. Това е костницата на бачковата света обител, която се намира на около 300 метра отстояние от манастира. Както виждате, тя е на две нива. Така е построена и съхранена през вековете, още от нейното построяване, от основателите на манастира Григорий и Абасий Бакоряни. Непосредствено до нея е и гробното поле на светата обител, в която са положени тлените останки на братята на светата обител. В случай, че някой почине, най-стария гроб се отваря, почистват се костите на монахът и след което се поставят вътре в криптите, където ще имате възможност да ви покажа нагледно. Горната част на костницата е храмът, в който се обслужват съответните панахиди и погребени. В долната част се съдържат в пода 14 на брой крипти, в които през вековете се съхраняват костите, както споменахме, на починалите наши събратия. Намираме се в притвора на храмът на Бачковската костница.
Това са стенописите, които са се запазили до наши дни. Имаме време, в което частта, в която се намираме, е била отворена. Мисля, тези пространства, тези ниши, които виждате, вратата зад вас, както и тези отляво, са били отворени пространства. Но тази част на храма е можело да влезе всеки човек. През годините, съответно, е имало различни вярвания, особено тогава, когато България била под османска власт. Доста често прави впечатление на посетители, за които стенописите представляват интерес, че лицата и очите на изобразените светии са заличени. Да кажем, ако човек е бил незрящ, считало се, че ако изтържи от очите на светеца и ги погълне, ще прогледне. Зад вас е едно от най-старите изображения, съхранени в цял ръст на свети император Константин и майка му Елена, откривателите на Христовия кръст по светите земи. Не случайно от тази страна пък е също едно от най-старите изображения на цар Йоан Александър, по чието време става поредното връщане на манастира във владение на българските владетели, в резултат на договорки между тогавашните владетели на България и Византия. Свети Иван Богослов. Да. Отляво и отдясно изображенията на светите апостоли Петър и Павел, светите архангели, архангел Гавриил и Михаил, както негово пресвещенство епископ Сиони, егумен на Светата обител, тук редовно се служи в отреданите за това дни. На задушници, на погребения. Тук редовно се служи, както виждате. В момента е в процес на изграждане иконостаса. И така. Едно от най-старите изображения, които са запазени на светите архангели, които показват нивото и равнището на методиката, по която се изографисват храмове от края на 11 век, може да видите добре в образите на сти архангел Гавриил, сти архангел Михаил. Цариградската школа по това време е била отлично, много добре развита, с отлични изпълнители, какъвто е Йоан Европулец. Входът на времето преди много години е бил тук. Този камък се нарича Бигор. Той е в изобилие тук в тези местности. Дишащ камък задържа относително постоянна температура в зависимост от сезоните, нали? Което от друга страна е допринесло, нали, за съхраняването на тези стенописи. Под формата на картини и медальони. Било е практика по това време да се изобразяват светиите и по този начин. Тук се виждат изображения на различни светии и общо взето стенописите представляват интерес за тези хора, които се занимават с изографисване на храмове, защото може да се проследи траекторията на развитие от това време до сегашни дни. Виждаме изображение на свети Григорий Богослов. Горе едно от старите изображения. Първата икона е свети Спиридон Тримитоцки. Византийския канон не се вижда. Те изглеждат много живи, много естествени, истински. Това е вече и заради биологично и така автентични, вероятно човешки образ. И вдъхновението на Йоан Европулец допринесло за това. Той е бил вдъхновен човек, определен.
момента се намираме в притвора на първи етаж на първото ниво на костницата, която са разположени и криптите, в които се полагат костите на починалите ни събратя. Ние като православни християни вярваме, че Христос ще се върне, за да съди света. Живите заедно с всички починали. Всеки според греховете си. И на тази тематика е изографисана тази част. Ето, също виждате над входа Света Богородица без младенец. Христос, Вседържител, идва да съди света. Отляво са светите апостоли. Вдясно, според това изследване, се твърди, че това е изображение на благоразумния разбойник. Онзи, който, когато Христос е бил разпът на кръста, също се е покаял. И Христос му казва, днес ще бъде с мен в рая. А покаянието заема централно място в нашата религия. В нишите зад вас, те също са били отворени, както в горната част споменахме на храма. Това е най-старото изображение, на което са изографисани двамата братя Григорий и Абасий Бакоряни, които са основали и строили манастир. Това са изображения на монаси, които са ходили да събират дарения, са обикаляли по населените места да събират дарения за манастир. Това са криптите. Тук, да. в пода. Тук виждате. Тук е имало изографисани погребения. Както виждате, това е дякон с кадилница. Отново изображение на свети от този тематичен за костницата стил, нали, медальони и картини. И в типика, написан от Григорий Бакоряни, в него той настоява манастира да направи всичко възможно да устои на желанията на управници по това време, по османско време също, по-преди в византийско време също. Във вида, в който го виждаме, многократно е бил опожаряван и въпреки това възстановяван. След всяко разрушаване по-величествено е бил построен. По-монолитно, по-масивен, като крепост на православието, какъв трябва да бъде. Господи, слава Тебе!
Божията благодат да бъде на всички братя и честни поклонници на тази света обител. Амин. Амин. За много години. За много години. Не лиши нас и небеснаго Твоего царствия, владико благослови. Христе Боже, благослови извитки сия, умножи во свете обители се и во все мире Твоем, и ако святе си всегданини и присно, и во веки веков. Амин. На многое лета владико. Приятна и благословена вечер, честито Рождество Христово. Амин. Христос рождається, славіте, Христос небестрящите, Христос на землі возноситеся, пойте Господеві вся земля і веселіє. Светейшия наш отец Даниил, патриарх български и митрополит Софийски, и светейшия български синод, и целият свещенически, дяконски и монашески чин, да поведе Господ Бог в своето царство, сега и винаги, и во веки веков.
отци, братя на Светата обител, уважаеми господин Борис Карибацев, ктитор на Светата Бачковска обител, възлюбени в Господа братя и сестри, всесърдечно ви честитя светлия празник Рождество Христово, празника на светлината, на благодата, празникът на приемането на Богочовека Христос, на Неговото идване тук на земята и празника на надеждата, че родилия се Богомладенец ще спаси човешкият род. Надежда, която се изпълни хилядократно за всички нас и всички ние познахме в Богомладенеца нашия Спасител Иисус Христос. Очаквания от векове, от хилядолетия Месия на света, очаквания Спасител, вдъхновител, просветител и благодатен обновител на човешкото естество, събрал отново Бога с човеците, чрез новия благодатен завет, завета на любовта, където стоят две велики повели, две велики заповеди на Христа. Да обичаме Бога от цялото си сърце и душа и да обичаме ближните си, както обичаме себе си. Големия празник на Рождество Христово се допълва и с празникът от ръкоположението на нашия брат Паисий в презвитерска степен. От този момент той ще се нарича иеромонах Паисий, ще служи в манастирските храмове, ще оглавява богослужението по установения монашески чин и ред и ще посреща и благославя честните поклонници на Светата ни обител. Честит празник и за много и благословени години. Амин. Амин. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владыко благослови. Христе Боже, благослови и аз ти питие работо им, яко святе си всегданини и Христо и во веки веков. Амин. На многое лето хлади. Заповядайте. Благословене си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангелский собор, удивися, зря Тебе в мертвых вменившася. Смертную же спасе крепость